Мони Дочев и Доброслав Димитров създават своята фирма за компютърни игри през 2005 година. Играта, с която пробиват на международния пазар, е копия на реалността – рицари, борби, власт, стратегия и дипломация. Така се създава империя, казва двамата. Успехът е начинът, по който подхождаме към задачата. Ние правим неща, които искаме да са ни интересни на нас и полагаме наистина крайно усилие за нивото на качеството на продукта. А продуктът на компанията е безплатен. Най-запалените играчи започват да си купуват различни предимства в играта, ресурси и инструменти за по-бързо израстване. Така печели фирмата. Най-много играчи има от Бразилия, в България те са под 10%. Това, което е интересно, е, че сме локализирани на 27-8 езика, не мога да кажа в момента точно колко. Тоест, ние имаме по малко парче от огромен брой пазари. Огромно желание искат от кандидатите за работа Доброслав и Мони. Нарочно избягват стереотипа да наемат завършили програмисти. Търсят хора, които имат идеи, организирайки периодично училище за разработчици. Надявам се, че вече доказахме, че е възможно в рамките на 5 месеца да хванеме хора, които до този момент никога не са се занимавали с програмиране, да ги обучиме с изключително интензивно и индивидуално обучение и след 5 месеца те да са готови да се влеят в компанията и да станат абсолютно пълноправни кадри. Такъв пример е Стефка Вачева, която завършва маркетинг. Решава да смени попрището и постъпва на обучение във фирмата. Предизвикателството е да научи езика, на който програмистите създават виртуалния свят. Подборът беше доста ужесточен и трябваше да се мине предварителен тест, да се отсеят хората с добро математическо мислене и с бърза логика. Да, не беше лесно, но всичко е възможно. Сега Стефка и отдела й имат грижата да поддържат играта на iPad, а целият свят на симулацията се поддържа от ето тези 4 компютъра. Здравейте, аз съм Любо Славилов. Работя в компанията от 2 години. Минах през няколко позиции. В момента съм част от елитния екип на компанията. Любо също разбива клишето за това, че за да работиш в IT индустрията, ти трябва подходящо образование. Всъщност аз съм завършил физика, но по време на моето обучение се запознах с програмирането като дисциплина в науката, да го кажем, и в инженерните науки. И се оказа, че много ми се отдава, пък и много ми харесва и така, може взето ме от хоби ми стана работа. Хобито е станало работа за още 150 служители във фирмата за игри. Част от магията се случва на различни нива. Едни рисуват героите, други композират музиката и така стъпка по стъпка светът на играта става реалност. Това е нашият офис. Мога да ви покажа част от къде се случва магията. Тук е саунд отдела. Здравей, Силвия. Видео. Митко твори, поне така изглежда. Следва нашия композитор Христо, който създава музиката, която караме след това в играта. Игри и други софтуерни продукти създават още 17 000 души в България. Огромна част от произведеното е за експорт. В София специално се оформя нещо като мини Силициева долина. Това е един от центровете за производство на софтуер в Европа, регионален лидер. България е лидер и по най-много софтуерни специалисти на глава от населението. За 9 години, от 2005 до 2014, делът на сектора в брутния вътрешен продукт на страната скача от 0,5% до 2%, а печалбите от 130 милиона до 700 милиона евро. В средата на октомври американска компания купи български софтуерен разработчик за близо 263 милиона долара. Не всичко обаче е розово. Може би единствената пречка наистина този сектор буквално да промени България е липсата на достатъчно голям брой квалифицирани кадри, тъй като това са едни много бързо развиващи се технологии, които, за съжаление, образователна система е малко трудно да се ориентира, за да започне да ги произвежда. Системата трябва да произведе още 20 000 специалисти, т.е. родния и чужд пазар позволяват IT секторът в България да се удвои и все още да имат търсене за продуктите му. Най-много се търсят програмисти, но нашата индустрия започва да се
да заема все по-високи нива към надобавена стойност, така че други специалисти, като бизнес аналитици, проектни менеджери, също много се търсят. Търсенето на идеи в IT сектора в България и зад граница ще продължи, но за да станат те реалност, според експерти трябва коренна промяна в образователната система, така че от училищата да не излизат всезнайковци по информационни технологии, а творци, които създават ценно знание.